След като президента посочи, че Димитър Главчев е единствения приел да стане служебен премиер от Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане, БСП и Има такъв народ, се обединиха около тезата, че именно така Радев дава властта на ГЕРБ. Кандидатите за служебен премиер бяха така обрисувани, че няма избор, но реално имаше избор. Ние знаем, че Андрей Гюров, ако беше избран, нямаше да откаже, и то не защото иска, а защото щеше да го види като отговорност към Конституцията и към България. Това е много смешно, защото ако беше Гюров, нали, щяхме ли да сме упреквани? Той не е ли политическо лице? На фона на критиките от различните политически сили, задачата, която стои пред Главчев, е да състави равно отдалечен от всички партии кабинет. Сега има един шанс на експертно ниво да се направи наистина един кабинет, който би бил добър и едно показно за кабинет. Явно, че политическите кабинети не стават. В следващите дни предстоят консултации с партиите, които обаче нямат задължителен характер към вземането на решения за състава на кабинета. Самия президент няма възможност да изразява някакво одобрение или неодобрение към качествата на предложените кандидати, а това, че партиите могат да го направят, дава възможност на вече определение за служебен министър-председател евентуално да се съобрази и да промени някои от своите първоначални предложения. Именно около такова неодобрение се обявиха от Продължаваме промяната, Демократична България. Те неколкократно заявиха категоричната си позиция срещу участието на вътрешния министър Калин Стоянов в служебния кабинет. Аз лично смятам, че ако министър Стоянов остане като министър на вътрешните работи, това би хвърлило сериозна сянка върху честността на изборите, и имам причини да го кажа. Стоянов обаче заяви, готов е да продължи работата си. Ако получа покана от господин Главчев, аз съм длъжен да се отзова на тази покана и там ще изкоментираме всички факти и обстоятелства, които той следва да разбере, дали аз следва да продължа като служебен министър на вътрешните работи. За новините ОНР, Благовест Илиев.